Да, вие сте. Гледате нагоре, виждате надолу. Сега налево, да. Сега надесно. Да. Така, гледате нагоре, виждате надолу. Вие малко не сте добре. Ще се пази със слънце. Под на слънце няма да ходиш. Свободни сте. Благодаря. Правда. Живи здрави сте. Спасуна, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Ядат! Добре, че разобрали, че разобрали! Укръсвата са на полуто!